представяме един храм на духа, Алманаха за литература и изкуство в Света гора. Нека да започнем с едно много интересно начало, автор Сава Василев. След едно дълго и продължително моли, липсващо в думата очакване, но съвсем реално и обсъмчително. Толкова дълго, че може и да се появи сегашният юбилеен 10-ти брой. Но на юбилей като на юбилей. Без обжалвания и патетични равносметри. Но все пак. Далечната 1997 година. Нагледен спомен, картонена корица макет, така се правеше, макетите на художника Борис Жеков. С букви от стилизираната старопечатна кирилица. Идеята да отбелязваме с поредната буква от азбуката ни последния брой. Да мислим за буквата, ще рече. Всичко произведено от нея, с нея, подир нея. Понеже е като река, влече думи, изречения, идеи, без нейно величество ще е тъмнина. Безписмена, болноречива, но най-много безпамятна. Направо тъмнина. Безтелесни думите се лутат, търсят се, но не се намерят. Но сега да не туряме соло в тортата на празника. Минах по това време цели 12-13 години, което има такова излишък да брои и да пресмята по-точно. Нашето летоброение върви спроти светогорските броеве, а те станаха вече 10. Това си е друго летоброение, специално направие. Оцеляхме благодарение на съмишленици и приятели, но най-много на себе си. Заинатихме се, подрушихме сили нерви, забравихме не една, но няколко свои ниви, за даореме общото. Това, което се роди, не ни срам. То роди много страници и много хубост. Но да се върнем на приятелите и съмишлениците. Ще им кажа имената. Съвсем в началото, за кратко, отворено общество, след това Макар Велико Търново, Слово Велико Търново, Пик Велико Търново, Фавер Велико Търново. Част от приобщените някъде по пътя изгубихме, но Слово и Фавер останаха. През последните години Фавер пое най-тежкият товар, така и до днес. Малко преди това намерихме сигурна опора и в лицето на Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. А опората за това си опора. Дава надежда, не ти позволява да се отнямаш. Все едно кой въртеше кормилото на университета, кой заседаваше в академическия съвет, едното добро дело даваше сила на другото. Така е и до днес. Добре, дано ни стигнат силите и думите за разбирателство. Поклон пред паметта на тези, които ни напуснат. Благодарност на всички наши автори, читатели и подкрепа за доверието. Честит юбилей на Икрат. Да му е здраво на юначето Кълпачето. Много благодаря на Венци, който е приобщен към каузата и за първ път има актьор на наша премиера. Няма да се олайкаме, както разбрахте. Кълпачето прилича и на корона и краткото е странна буква. Годината 2010 беше ужасна. Не заради Алманаха, а защото ни напуснаха много важни хора. Не искам сега да смръчнявам празничната атмосфера, но аз знам, че мнозина от вас знаят за кого става дума и
те живеят в съзнанието, в сърцата ни. Тъй като това е броя за 2009 година, техните текстове и имена не намериха място, защото нямаше нужда да изпреварваме смъртта. Но в броя за 2010, ако той се появи, тези, които ни напуснаха, ще бъдат там и това е една от нашите големи длъжности, но не само за това би трябвало да го направим. Разбира се, че ще направим един бързък поглед, един преглед на съдържанието на Света гора, за да ви покажем, че продължаваме добрата традиция и се опитваме да направим нещо ново, да въведем нещо ново. Горчевината твърде дълго ни превземаше. От момента на финансирането до отново нещастия, които сполетяха човешки нещастия и последните процедури по издаване. Първото, заради което не искам да ви се извинявам, но все пак трябва да отговоря, че това е алманаха за 2009 година. Не зная дали разбрахте, но той вече е орган на МОЛИ, на Националното общество за литература и изкуство, и тук има една голяма част, преобладаваща, които са учредители. Но не само заради учредителите, искам да кажа пред всички вас, които са наши съмишленици и мисля и духовни членове, и не само духовни членове, че имаме излишната заявка от големи, много сериозно представителство от писателски групи във Варна, Русе, Пловдив, включително и от София, от Стара Загора, от цялата страна, които искат да бъдат членове на МОЛИ. И може би това ще стане, ако малко се стъпим финансово на краката, това означава да ни помогне на частните институции, най-вече общината. Имаме възможност да направим един литературен библиотекин. Въобще тръгнало да бъде център на тази писателска общност. Процедурата ние сами ще си я измислим и е въпрос на бъдеще. Важното е, че има много симпатизанти и самишленици. Все пак изпитвам неудобството да представя алманаха за 2009 година в края на 2010, а може да си представите, може би ще отидем в Пловдив и в София, как ще се чувстваме януари 2011, като говорим за 2009. Макар че това е просто една книга. Това не е обичайната периодика, дори от типа на съвременник, на пламък, или на вестник, което и да е друго издание. Надявам се, че това е книга, която има колекционерска стойност и трябва да се намира, или ще се намира на рафта между любимите книги и може да бъде препрочитана, може да бъде пипана, обръщана много пъти. Благодарение на Фабер, на Нейко Генчев, на Търновския университет. Вижте как изглежда това издание. Не, че кой знае какво, може да бъде още по-хубаво. Уверявам ви, не се прави съюза на писателите, не се прави предложението.